Моля? Здравей! Здравей! Как си, мамо? Добре, любов моя. Щом съм с теб, съм добре. А ти? Добре съм. Добре, радвам се. Виж колко силно се зази. Браво! Много добре. Автобус. Не. Ациклиране. А? Плаза ациклиране. Това е плаза ациклиране, мамо. Да, за рециклиране, кажи. Има бяло. Кажи рециклиране. Има и зелени. Да. Ей, такива полиса. Рециклиране, кажи. Ациклиране. Виж колко се заси. Не мога да се ударя с ус. Ще те боли, мамо. М. Аз съм надалеч. Не можеш да ме стигнеш. Като се заси на 100 километра, ще те ударя, като се заси на 100 километра. 100 км в час. Аз съм номер 1. Леко. По-леко ще слизаш, че ще паднеш. Това не е чудовище. Не. Ама може да бъде. Стига въображението ти да работи. Какво стана? Удари ли се? Да. Ами по-леко следващият път, де, мамче. Ей, ма си, дайте го скам. За малко щях да скоча. Така? Още малко. Ау, не дей. Съкън не дей. Като пояса, тогава ще скачам. Още си малка. И като пояса, няма. Не са малко на те, че ще те ударя. Обичкам те. Тук излясвам. Пръста намахнала ли си го? Аз си. Аз нощи някъде ти го, на отмивката ти го взех, там го беше оставила. И къде го сложих, не знам. Ще го намерим. Ще го намерим, няма нищо страшно. Дори пък не е змейц. Не, тук е. Тук има сигурно на шкафа съм го оставила. На секцията. Но две. 3. 1, 2, 3. Мама, гледам. Мама, М. кажи ми когато спре. Спря. Да, наистина спря. Ей, сега ми лошо. Не се върти така. Това се пак. Да, ела да ядеш банан, хайде. Аз искам сега си както дойдохме, да съм се уляла. Добре, полюлей се и после ще ядеш банан. Ако бебето му се чиска си, извадя гането и бебето, и Добре. и бъвченето, и всичко изкарването.